тази смесица от най-различни по вид и предназначение кабели, плетени един в друг, и сред купища боклуци продължава да е сред обичайната действителност около и над жилищните сгради в Кърджали. Сред тях вероятно са кабели на кабелни телевизии и интернет доставчици. Всички те наподобяват паяжина от кабели на покриви и тавански помещения, захванати както падне. Интересното и притеснителното е, че често достъпа до тази плетеница от кабели е напълно свободен. И е много лесно някой недобросъвестен да компрометира преноса на интернет и телевизия. Истината е, че една част от операторите вече прекратиха практиката с висящите кабели и мрежата им минава под земята. Други, както е видно, продължават да разпъват кабели над земята и между самите жилищни кооперации с риск от аварии.